Здравейте! Яко ли ви е да ме видите с това? Първо въпрос. Защо съм с това? Втори въпрос. Защо съм заключен в банята? Трети въпрос. Защо правя видеото в банята? Отговорите на върха на косата. Работата е там, че въздухчетка ми е тук. И това чудо прави тея две 3 дни. Истински кошмар. Махни се! Едва я карам да стои извън банята. Но, защо носа това? Като аз съм по-голям от нея и мога да я сритам. Работата е там, че аз докато спя не знам какво ще стане в моята стая. Защото тя спи там. Аз трябва да спя на дивана. И тя сега взема моята стая. И това чудо ме заплаши, че до вечера или ще ми направи нещо на Майнкрафт. Или пък ще ми, няма да му остави да спя, като ще ми пусне My Little Pony. И ако не носа това. Не го гледайте. Изглеждам като Пипи дългото чорапче. Аз го носа, де-факто, носа го, не се е развалило. А, всъщност, е така ще го носа, защото ме страх да не се развали, аз не разбирам от такива на работи. Права го само заради Майнкрафта си и за нищо друго не го права. Добре, жени така го правят. Майя така. Нали? Как го правят? И сега трябва да се грижа за... Се една дума, сега трябва да се грижа за нея. Пада! Това не е добре! Трябва ще грижа за нея в тези два дни. Да се измъкна и да избягам в гората, да откача там и да живея там, защото тези два дни и чаках с нетърпение. А ето, че не искам вече да... Училище, липсва ми училище. Оправи се! Йей! И да! Да, няма що. Но не така вече не изглеждам сякаш част от моята коса. Мога да използвам... Може е така с ножица го отрежа за... Аз го носа, е факт. Аз ще го носа. Ще го отрежа. Но като го отрежа, няма да си лети. Аз ще го носа, но... Палец нагоре, ако и на вас ми се е случило. Моля ви, помогнете ми. Моля! Изчезни! Това е досада. Досада. Съсипва всеки клип. Не мога да правя видеа. Тези два дни. А обмисляха много интересни неща за тези два дни. Убедих майка ми да хода в гората и да правя експлорер в гората. И чили чалендж планирах. Втори. Планирах ми чалендж да не се смея. Ще ме гадаличкат по краката и може да се кикот като хода. Планирах доста интересни неща. Но ето, че няма да се състоя, защото ще трябва да я гледам, а докато я гледам не мога, защото това чудовище прави всеки момент от живота ми истински кошмар. Веднъж е така тонколонка, ние заврем в ухото, нали там има една дупчица, къде се вкарват и специални кабелчета, където са свързани за телефоните, тя пусна, познайте какво. Познайте. Let it go! Let it go! Лери, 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 го! И то точно докато спах.
Спинках си и ми го завре така в ухото. И като се оплаших, и като станах, и като я наритах, какъв рев падна, не искам да говоря заради любителите на деца. Не мога, не мога да живея с нея, не мога, не мога. Добре, какъв ти е проблема, изчакай! Ей, след малко ще дойдеш. О, хлопе. Моля се на Господ децата ми да не са такива. Например, да ме карат да нося това, като ме заплашва, че иначе няма да имам Майнкрафт вече, или пък, че няма да спа, или пък да ще правят ужасни неща с мен. Тук още осъзнах нещо. Че тя може и в двата случая, дори ако го махна, пак ще ми махне Майнкрафта, а ако го носа, пак ще ми махне Майнкрафта. Ох, изглеждам като пълен педерас. Това е от мен. Палец нагоре, ако и на вас ви се е случвало. Не искам да се разваля. Иначе край! Майнкрафта, довиждане! Това беше от мен. Чао!